Това е примера, че никога, при никакъв случай, при никакъв резултат не трябва да се отказвате и да се предават. 13 на 3 спасяванията. 5 на 1 на полувремето за него. 5 на 1. Сега ще покажем повторение, ще покажем всичко. Виждате резултата как завършва. От 5 на 1 в края на първото полувреме до 9 на 5. При 3 на 1, при 4 на 1 и при 5 на 1 този тапанар натисна трите паузи. И след трите паузи, при трите му паузи, изхабени, той си мисля, че аз ще излезна. Само че аз си казах, не, аз няма да излезна срещу този скапан късметлия турски. Ето тук, какво става? 4 на 1, 43-та минута. И ми натиска пауза. 4 на 1. Така, колко става тук сега? 5 на 1. И пак натисна пауза, въпреки че беше 45-та минута. 5 на 1. Колко е тук резултат с червен картон за него вече? Бам! 5 на 4. 5 на 4 става. 5 на 5 не го дава. Тук вече 7 на 5. И почнах да му шъпкаме честно. Защото той ми се правеше на тарикат турчина. Не дават готините голове, но все тая. Ще ми излиза в вратар, че ли? Ще ми излиза в вратар, че ли? Бам, 9 на 5. От 5 на 1 до 9 на 5. Но, кое беше преломният момент в матча? Ето този червен картон в 50-та минута. Отскубвах се сам срещу вратаря и му даде червен картон. След това аз реализирах и оттам нататък стана страшно. Така, има ли как да видя? Виждате откъде той два извън наказателното, аз един прехвърлям много далеч. Добре да видим. Четвъртата 1-0, 3, втората 2 на 3, 4, 5. Единия не ни го дават нашия. 25-та съм върнал 1. 51-та, 53-та, 73-та, 90-та изравних за 5 на 5. 105-та, 113-та, 119-та, 120-та. В 51-та, 53-та стана от 5 на 1, 5 на 3, то се направи в 73-та. Ето го в 73-та гола с рикошет, но гол. Трябваше още тук да влезе, но естествено не влезе, но късмет, че се върне в мене. Така че никога, никога, никога не се откажете. 5 на 1 и то ми написка. Да излизам при 3 на 1, при 4 на 1 и при 5 на 1 съм изразходва паузите и съм иска, аз ще излезна. Само че при 4 на 1 аз си настроих 3-5-2. Сега съм върнал тук на това, защото при 6 на 5, не при 7 на 5 ги върнах. Или при 6 на 5, не съм сигурен, но си върнах 4-4-2. Викам си, той човек повече, няма смисъл да атакувам. 3-5-2 няма смисъл. И той ме атакуваше, само че греда пич. 13, 3 спасяване. Беше инфарктно, затова толкова псовни отнесе играта. Затова изрезах всичко. Само това ще го качим. Супер зле се справям, всичко е супер зле, признавам, много съм слаб, адски съм зле, не ми се и коментира това, но въпросът е, че никога, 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 никога не се отказвайте. Ето ми новият отбор, който към те просто много е добър, но не е моят играч. И си купих, може би малко спребах, защото после го имаше на 2 милиона и 900, но пак 2 милиона 10 39 хиляди. Успях да си го позволя. И така, с този отбор ще завърша лигата до много падах. Сега съм 16 на 6 или на 7, въобще не си гледа. Ще ги направя 17, искам от гол 2 да видя какви сме градите. Много ми ги хвалят в една група, се пишем с едни пичове яки. И те от гол 2 пакват само готини неща и аз искам от гол 2 още една победа ми остава за гол 2. Така че искам да видя какво ще даде там. Късмет и успех на вас, за другата ще тренирам цяла седмица, с този отбор съм, ако успееш купа тук Оран Блан 8-9, много го искам в защита.
Но иначе ще тренирам яко. Ще направя този аржентинеца, ще направя Осимен, всичко ще ги направя. Ще играя яко цялата седмица и ще натисна за елит най-накрая да направя. Отборът ми харесва, KDB яко ми харесва, единия матч, то само като ми видя отбора ми рейчна, така че е 3 матча, 2 гол и асистенция. Много съм доволен от него. Останалата част от отбора си е същата. И така, това е всичко, още веднъж. Никога не се отказвайте. Никога не се нервирайте. Спокойно, независимо от резултата, сменете стратегията, сменете тактиката и спокойно, лека по лека нещата стават. Това е всичко. Чао, чао!